Виждали ли сте пот, направен от истински камъни, без фуги, никога да не се износва, устойчив е на UV лъчи, студ и вода и винаги изглежда естествено красив? Каменните килими от Изомат са устойчиви на подхлъзване и са перфектни за тераси, дворове, басейни, заведения, дори гаражи. Казвам ви една примерна поръчка за каменни килими от Изомат. В случая клиента си е поръчал малка разфасовка Isoflex PU650. Това нещо като 1 кг може да бъде смесено с определено количество камъни. Ето ги камъните, които той си е избрал като цвят. Това е арабескато, 25 кг чувал. Тези неща, двете, се смесват, като разходната норма за каменните килими зависи от това какво искате да постигнете. Когато се прави с повече смола, е обикновено когато ще има повече натоварване. Тоест имате повече натоварване и ви трябва повече PU650, а не повече камъни. Камъните не са това, което ви дава здравината. Да речем в случая той за 1 квадратен метър, дебелина 1 см при средно съотношение може да смеси този 1 кг PU650 с 15 кг камъни, само че чувалите са само по 25 кг. Друг продукт, който е задължителен да се използва, това е Non-Stick Agent, който всъщност това, което прави е да ви помогне да нанасяте с маламашката пеюто с камъните, защото иначе ще ви се влачи по маламашката, ще ви лепне и няма да можете да го направите така, както трябва да стане гладко. Затова се използва Non-Stick Agent, т.е. незалепващ агент, който се намазват с него инструментите, маламашките и тогава започвате да си разнасяте каменния килим. Ако искате да разберете повече и да поръчате такъв каменен килим за своя проект, свържете се с нас на e-maestor.com.